Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Интересен въпрос повдига Ивало Георгиев, който се интересува защо японските пилоти не могат да постигнат големи успехи във Формула 1. Интересно е, че аз зададох този въпрос преди доста години на Камуи Кобаяши и си спомням, че тогава нашия фотограф Любо Асенов каза, да, и интервюто свърши преди да е започнало, защото на Кобаяши не му стана никак приятно от задаването на подобен въпрос. Но все пак отговора му е много интересен, защото японски пилоти има от много-много години във Формула 1 и действително не са постигнали практически никакви значителни резултати. Обясненията са много. Започва се първо от различната култура, от различния начин на мислене и на подход към състезанията, който има в Япония и в Европа. Защото японците са в техните състезания са много по-безкомпромисни, много по- агресивно ориентирани в хода на своите надпревари. Много важен компонент в невъзможността японските пилоти добре да се интегрират в отбори в Формула 1, пък и още в малките формули е често пъти езиковата бариера. Японците много трудно учат английски, много трудно възприемат така бързи, лесни, много ярки, точни команди, които трябва да се разменят или те да дадат обратна връзка към отборите. Това представлява проблем за тях. Не всички разбират добре техниката, което е много, малко странно, но е факт. Пак казвам, просто начинът по който са формирани двата така вида спорт в Япония и в останалата част на света е малко различен. Но не винаги, разбира се, винаги има изключения. Постепенно, според мен, ще се намери японски пилот, който е достатъчно и комуникативен, и добре работещ в отбора. Виждате Юки Цунода, който е безспорно изключителен талант. Вече трета година във Формула 1. Той първо трябваше да се интегрира към общо до европейската култура, към храненето в Италия, към начина по който се живее в стария континент спрямо Япония, как един младеж изобщо общува с връстниците си. Това са неща, които остават като сериозни културни различия, въпреки че света става все по-глобален. Да видим следващия така талант, който със сигурност и Васа, който е във Формула 2, изглежда като потенциално много добър пилот. Дали пък той няма да успее? Не знам, но много фактори са, които влияят за това японците да не успеят. От една страна менталитета, формирането им като пилот, и от друга страна връзката с отборите на същата. И не на последно място е наистина езиковия проблем. Сега постепенно всичко това се променя и според мен ще видим силен японски пилот, защото от друга страна те си имат собствен спорт. Много малко хора могат също така да се откъснат от живота си в Япония на много ранна възраст, да дойдат в Европа и изобщо да променят целия си свят, за да работят по този начин. Ако някой иска да стане пилот, той може да си остане в Япония, но там вече тръгва кариерата му в една съвсем-съвсем различна посока. А Яо Комацу, например, който е изключителен инженер в момента в Хаас, е буквално от дясната ръка на Гюнтер Штайнер. Той е инженер, но неговия път също е много интересен. Той работеше с Ромен Грожан много години. С него също съм разговарял, правили сме сериозно интервю за списанието. Той разказваше, че и за него като инженер вече в една съвсем различна фаза от живота нещата са били трудни с отделянето от Япония и интегрирането към европейския начин на живот, към британския в частност. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.